Господен. Както и вчера казахме, Давид каза, че иска да живее в дома Господен. Другаде никъде не иска да бъде. Така и ние, Господи, искам да бъдем в Тебе, с Тебе, около Тебе и Ти в нас. Благодарим Ти, нека да бъда безполезен слуга, който Ти си спратил в Германия да извърши Твоята воля. Нищо друго, Господи. Нищо. В името на Исус. Амин. Сега, брата Мед, само да ме включиш към... Или пък, ако трябва, ако ти не можеш, ако трябва да им пускаш. Така. Само виж, натисни, там трябва да има едно копче за потвърждаване. Окей, готов ли? Ето да, свързвам се. В момента ще му върти. Да, готов съм. Слава да бъде на Господа, продължаваме. Последно говорихме, миналия път говорихме за учение за... Какво беше? Някой помня ли? Последното. За ръкополагане, точно така. Последната тема, която говорихме пред няколко понеделника, беше учение за ръкополагане. Днес ще говорим следващата тема от основите на вярата. Това е учение за възкресение. Защото когато говорим за учението за възкресение, трябва да може да разберем, че днес много от хората просто даже не вярват в възкресението. В 15 глава на Коринтини се казва, че ако ние не вярваме в възкресението, напразно сме повярвали, въобще да не ходим на църква, ако не вярваме в възкресението. Така пише там. Там пише първия плод Исус Христос. Ако Христос не е възкръснал, то тогава напразна е нашата вяра, на нашата проповед, всичко е напразно, ако Христос не е възкръснал. Затова, че днес, когато говорим за предпоследната тема от основите на вярата, това е учение за възкресение. Ако погледнем, защото темата е дълга, но ще се опитам днеска да я завърша за около 40-50 минути. Ще се опитам, трябва да я завършим. Трябва ще сбием, но ще завършим. По-така, но ще завършим. Ако погледнем в Стария Завет има много случаи, в които ние виждаме, че по същият начин имаше възкресение. Или е правил възкресение, или се е правил възкресение. Дори когато Елисей почина, един човек беше хвърлен в гроба на Елисей, имаше и възкресение. Още от тогава виждаме, че има възкресение на мъртви хора, които са умрели, които възкръсват. И когато ние погледнем, че в Стария Завет има много примери, аз мога да ви ги дам всичките примери, в които се показва, ние виждаме, че в един момент човекът може и да възкръсва, и когато ние погледнем сега по-нататък, когато говорим, ще разберем какво означава възкресение, и днес ще говорим за първо и второ възкресение, което е по-интересното и по-важното да разберем какво е човек да участва в първото възкресение, какво означава човек да участва и във второто възкресение. Сега, първото нещо, което искам да кажа относно това, което е важно, трябва да може да разберем, че човек, миналия път го казах малко, сега ще го обясня набързо, че човек, когато почине, човек когато умре, духът, душата и тялото се разделят. И когато ние погледнем, защото това е много дълбока тема на спорове, която още не искам и да споря, просто го обяснявам. В Стария Завет, защото започваме първо с Стария Завет, в Стария Завет, когато един човек умре, почине, се казва, че този човек отиваше в лоното на Аврама. Ето аз съм написал тук лоно на Аврама, всички праведни отиваха там. Всички, които бяха неправедни, отиваха в недрата на земята и в ада. Къде се намираше лоното на Аврама и ада, бяха на едно и също място, в което ги разделяше само една бездна, дълбока, голяма бездна. Изхождайки от притчата за богаташа и Лазар, там се казва, че богаташът умря, намери се в ада, Лазар умря, намери се в лоното на Аврама. Лоно означава пазва, двора ми, моето място. И когато бяха заедно, тогава те се виждаха, чувстваха, защото много често казват, че хората като умрат няма да чувстват. Ще имат амнезия. Думата амнезия ще съм забравил. Забравих. Много е хубаво да отидеш при Бога, да се забравил какво си правил на земята. Господ да ти каже, ама ти това... Господи, аз не помня, Извиня, ама не помня. А Господ казва, няма такива неща. Ще отидем с цялата си мисъл, ще помним всичко. Няма как да не помним. Разбирате ли? Там ще има книги, които ще се отворят, книгите на делата ни, книгата на живота ни. Всяко едно дело, което правим на земята, се записва там. И тези дела ще се отварят. Да ги наречат, че ще минава като една видеостена, която ще гледаме. И там тогава, да ви кажа, няма да може да мислим, че сме забравили. И тогава казваме, че всички, които умираха
преди Исус Христос да умре и да възкръсне, отиваха в лоното на Авраама. Авраам и той беше там. Всички, които умираха неправедни, отиваха в ада, долу. Но когато Исус Христос бива убит, погребан, и в Първо Петрово послание се казва, че той отиде 3 дни в тъмницата да проповядва. Нали го знаете този стих? Много спорят по този стих, особено по нашия етнос. Не знам какво толкова много ги хваща това нещо, ама страшна работа става. Значи там пък става страшна работа. То означава, че отиде да проповядва долу. Долу е общото нещо, ето това. Долу. Отиде тук, Исус застана и ако питате Исус Христос какво прави 3 дни в гроба, защото някой, ако я пита какво прави Исус 3 дни в гроба, да ви каже Исус проповядва. 3 дни Исус е проповядвал ето тук. Значи мога да ви кажа 3 години проповядва горе, на земята. 3 дни проповядва тук долу. 3 дни. 3 години горе, 3 дни долу. В земята. Казва, заявявайки и на тези хора, че той е дошъл. Още от старовременните хора, от времето на Ной, от времето от Адам, той започва да им говори. Дойдох и всичко това, което са ви говорили, пророците, бащите ви, ето изпълни се. Тогава Исус Христос взима със себе си след 3 дни при своето възкресение, взима ето това лоно на Авраама и го качва горе в небесният град Йерусалим. Сега, какво става сега, ако някой пита какво става, като умрат сега хората? Сега, първото нещо, което когато някой умре в Бога, вярващ човек умре в Бога, този човек духът му отива при Бога, горе. Душата му отива в небесния град Йерусалим, тялото му остава в земята, погребано. Какво става с хората, които умират невярващи? Тези хора, душата им отива в ада. Тялото им остава в земята, но душата им отива в ада, която още е в недрата на земята. Защото по-нататък се казва, че адът ще бъде хвърлен в огненото езеро. Защото някой, ако мисли, че само ще стоят в ада, ада е място, което ще бъде хвърлено в огненото езеро, където казва огънят не угасва и червият не умира. А тук, лоното на Авраама, което сега в момента е в рая, така наречен, раят, то ще слезне отново на земята в небесният град Йерусалим. Ще бъде отново на земята. Сега какво става? Лоното на Авраама отиде горе в рая, но там при възкресение на мъртвите, което ще погледнем, те ще бъдат отново на земята, но земята ще бъде нова. Ново небе, нова земя, море няма, слънце няма. Самият Бог ще бъде слънце, самият Бог ще бъде с тях, самият Бог ще обърши сълзите им, няма да има вече скръб, няма да има желание. Това означава новото небе и новата земя. Това ще бъде новият град Йерусалим. Тези, които са невярващи, тези, които умират, ада ще бъде хвърлен в огненото езеро, което няма да бъде на земята. Ще бъде някъде в макрокосмоса, не знам къде. Не е писано, но няма да бъде на земята вече. Докато сега ада е долу в недрата на земята. Ако знаете, ако сте сме учили малко география, биология и така нататък, природонауки, ще знаете, че земята вътре по средата има ядро, гори. Там е ада. Има такива хора, които са направили дупка да търсят в Русия газ и казват, че са стигнали до ада, се чуват гласове. Нали, ако искате, проверете го. Гласове от ада напишете в Google и ще чуете. Как се чуват гласове от ада. Стигнали са до самия ад, нали, толкова много са дълбали в земята. Да. Така че сега, относно това има ли въпроси? Защото ще мина напред, ще го изтъркам. Въпроси. Задавайте върху това. Така, кажи. Възкресение на праведни. Това е, още не съм го говорил това. Само сега говоря ето това до тук. Ето до тук. Сега, върху тая 2 картинки имате ли въпроси? Защото ще ги изтъркам. Сега, пак казвам, лоно на Авраама, горе. Всички, които умират в Бога, отиват горе, душите им. Телата им остават в земята. Защото телата си остават тук, душите отиват горе. Но, ще погледнем за това, защото сега първо трябва да разберем тази картинка, за да може да минем по-напред. Има ли въпроси върху тази картина? Да. Да. Ада отива, да.
Да. Сега има много хора, които казват, сега има хора, които доктрини, дори православната църква казва, че има място, което те го наричат чистилище. Душата минава през едно място, като умре, броди и стои там в това чистилище, в което ако ние се помолим за тази душа, както казват, Бог да прости. Бог прощава, когато си жив. Разбирате ли? Няма как Бог да прости повече, когато ти си мъртъв. Бог прощава на живи хора. Защото Бог иска да направиш изповед с уста. В Римляни там се казва, човек с уста, с сърце вяра, уста прави изповед, се спася. Умрелият човек нищо не може да направи. Нали, те казват, че човекът стои в едно чистилище, ако ти дойдеш при мене, като нали, аз съм попо, дадеш парички, мърички, ще се моля за него, ще го укадя, ще го таковам, ще го вкараме в рая. Няма такова нещо, разбираш ли? Има и други религии, които други неща говорят. Но истината, която е според Божието Слово, казва, човек се оправдава докато е жив. Или отиваш в рая, или отиваш в ада. Второ, трето положение няма. Разбираш ли? Добре. Върху тези две картини имате ли въпроси? Задавайте въпроси, защото ще ми... Да, давай. Сега, лоното на Аврама, това е пазва, това е седно, че твоя двор. Както сега кажеш, ти живеете в моя двор, моята квартира. Разбираш ли? Лоното на Аврама, преведено е пазвата на Аврам. Ето така, в обятията. Както една майка взима своето дете, детето се намира в лоното на майка си, в ръцете на майка си. В един момент, когато всички хора, които са умирали праведни, те са отивали в ръцете на Аврам. Разбираш ли, в мястото на Аврам, което е определено било от Бога. И той пак е бил в земята. Но там е нямало мъки. Разбираш ли? Там е нямало мъки, но там е било при Аврам. И тогава те са имали отец Аврам, баща Аврам. Но тук ние виждаме, че Исус идва, взима и Аврам, и отец и ги качва при себе си. В Новия Завет. Разбираш ли го сега? В Стария Завет е било така. В Новия Завет сега Исус взима. Тези хора ги качва горе. Разбираш ли сега? А той няма да бъдат горе. Те стоят там. Временно, защото Бог отново ще ги свали на земята. В небесният град Йерусалим. Той отново ще бъде тук на земята. Но обаче земята ще изгори. Няма да има тази земя. Всичко, което виждаме, ще изгори. Няма да има небе, няма да има море. Бог ще направи нова земя и тогава казва, ще свали небесният град в тази земя. Ще направи всичко ново. Разбираш ли? Добре. И тук ясно ли? Търкам. Добре, търкам. Сега. Продължаваме. Тук съм написал сега вече възкресение на мъртви. Обяснихме първо какво става с мъртвите. Сега. Ние чакаме, сега човека чака първото нещо. Грабване. Ако Господ иска да ни грабне, чакаме грабване. Нали така? Но ако не дочакаме грабване, чакаме смъртта. Умираме. Защото не знаем кога Господ ще дойде. Не се знае Господ кога ще грабне църквата, кога ще не вземе. Защото ако погледнем има ли грабване, има грабване. Има грабване. Или е бил грабнат, Енох е бил грабнат, така обещава и за църквата си, че ще бъде грабнат. Но ако погледнем, има и смърт. Примерно тези хора, има хора вярващи, които вярват цял живот в Бога и си умират в Бога. И ги погребваме. И когато ние кажем какво става сега, ако не дочакаме грабването на църквата, защото когато ние говорим за грабване, ако не дочакаме грабването на църквата, тогава ние умираме. Ето, казвам, тук грабване има. Ако няма грабване, тогава ще умираш. Умирам. Добре, ами ако умра тогава, какво става с мен? Нали, цял живот съм бил с Бога, нали, съм ходил с Бога, нали, цял живот съм вярвал в Бога, пък съм умрял. И сега в един момент казват, много хубав човек беше, ама умря. Умря. И сега започва да кажат, какво стана с този човек сега? Той умря. При Бога ли е? Не ли е при Бога? Какво става с него? Въпросът е какво става с този човек, който умре ли е? Защото това е, нали, тук е най-важният въпрос. Исус Христос като умря, неговите ученици какво направиха? Умря. Навираха носи, даже двама тръгнаха наляво, други надясно и ти говорят, този, който беше много силен пророк, умря. Няма го.
И тук е въпроса, защото ние знаем, че нали, при грабването той казва, че ако дочакаме грабването, добре, Бог ще ни вземе в миг на око. Но трябва да може да разберем, че Бог казва, че преди да дойде грабването, това е грабване. Номер 1. Преди да дойде грабването, ще има, аз ще го направя 0, не 1, 2, а 0. Преди грабването ще има възкресение на праведни. Преди грабване. Защото Божието Слово казва, че в миг на око, преди ние да се преобразим и останалите пришествието на Господа, първо Бог ще възкреси праведните мъртви. Фактически, тези, които са горе. Горе. Ето горе. Горе. Те са само души. Господ ще възкреси първо тези души, отново ще ги облече. Ще има възкресение първо на тях, ще ги възкреси и ще ги възкреси с нетленни тела. Ще ги възкреси с нетленни тела. Какво е възкресението? Разликата. Нетленно. Какво е нетленно? Нетленно означава ангелско. Това вече, което не гние. Човешкото тяло гние, мирише, гние, разваля се. А нетленното тяло означава, че то става като ангелското. То не е разрушимо, точно така. То не се разваля, то не боледува. Това е нетленно. Или аз ще го напиша така. Ангелско, да може да го разберем. Разликата между тогава праведните възкресени и ангелите, това е, че ангелите имат крила. А ние ще бъдем облечени в бели дрехи, ще бъдем със същите тела като тях, нетленни, които вече няма да гният, няма да чувстват болка, няма да има смъртта, вече няма да има власт върху това тяло. Тук няма да има смърт, няма да има болест. Няма. Това ще направи Господ. Сега, когато Господ грабва църквата си, първо ще вземе тези, които са умрели в Господа. Казвам, че примерно от преди 10 000 години. Авраам, примерно, Елисей, Илия, Илия не е умрял. Всички останали, примерно, Стоян, Асен, Драган, Петкан, които са вярващи. Бог първо тях ще ги облече в нетленни тела, ще ги възкреси и след това тези, които са останали, тук ще напиша останалите, ние, които чакаме Господа, останалите, живи. Ние ще се видоизменим в миг на око, само ето така. И моето тяло ще стане нетленно тяло. Моето тяло, това смъртно тяло, ще стане различно тяло. В самото грабване Господ казва, че кръв и плът няма да наследят Божието царство. Ние ще отидем, грабнатите при Бога ще отидем с нетленни тела. С различни тела. И фактически горе отиваме мъртвите с нетленни тела, ангелско смърт и тези, които останали и те отиват също с такива тела. Фактически горе всички ще се съберем, ще бъдем еднакви. Тези, които станат живи при видоизменяването и тези, които се възкресяват, ще бъдат еднакви. Само, че едните няма да вкусят смърт, просто отиват ето така, другите обаче минават през смъртта. И това се нарича първо възкресение или възкресение на праведни. Такива хора, които са първо възкресени, които участват в първото възкресение, това са всички, които са праведни. Тези хора, които са тук, огненото езеро, и ще направя и ада, ето тук ще направя така ада, и той вътре, ад. Те няма да възкръснат. Те остават. Телата им остават там, душите им остават там, всичко остава там. Няма възкресение за тях. И тук се казва, че Господ като направи това, ще има 1000 години горе сватба.
Ние сме сватбарите. Ние. Ще има 1000 години горе сватба. Всяка неделя прочитваме как е сватба. Да. 1000 години в небето. 1000 години ще бъдем горе. Ще с Бог, с агнето, всички, които умират. Защото сега, някой път казваме, той умря. Умря вече. Край, свърши. Не е свършил. Защото Божието Слово казва, блаженни са тези, които умират в Господа. Знаете ли защо? Защо са блажени? Защото те чакат възкресение. А знаете ли защо те са по-блажени от нас? Защото те са дочакали своето спасение. Защото, знаете ли, границата днес да се откажеш от твоето спасение много е близка. Защо? Защото както днес си спасен, може след няколко минути да не си спасен, да се откажеш от твоето спасение. Разбирате ли ме? Представете ли си, ако останем в голямата скръб, какво ще стане с нас? Трябва да плащаме. Защото ако говорим за голямата скръб, за нея няма много да говоря, ще говоря за възкресение и така. Тогава ще трябва да плащаме. Тогава ще стане много страшно. Тогава много хора ще се откажат от Господа. Разбирате ли? Добре, до тук ясно ли? Защото ще го изтъркам. Ако не е ясно, повтарям, обяснявам. Да. Има една теология или учение ли? Да. Някои не се съгласяват с това, че едни ще бъдат грамнати в небе, други ще бъдат тук и на мък. И за това се казва, че това грабването, което ще бъде, е май за всички тук, които ще останат. И нали, има 1000 години един интервал. Да. Всички тези, които са тук на земята, Да. ще страдат. Да. И ако Бог ги вземе, ще ги вземе всички. Не са съгласни, че едни ще бъдат на сватба, а други долу Бог ще гледа как се мъчат. Ами те са си получили своята награда. Да. Те са си получили своята награда, затова днес има благодатно време. Затова днес ние живеем в благодатното време, всеки един от нас да избере. Мога да кажа, че животът на човека на земята е избор. Както вчера говорихме, всеки избира къде да живее. Значи ние трябва да може да бъдем подготвени за вечността. Много път съм разказал свидетелство на този човек, който имал слуга индиец, който му бил роб и на неговото погребение свещеникът казал, нашият сър, еди кой си, аз вярвам, че на небето индиеца просто стоял на път там някой ред и цъкал. Той го погледнал, не се съгласи с там епископа, с пастора, в катедралата, в църквата, не е наред. Пак казал, аз вярвам, че нашия там сър, там е на небето с Господа. Той пак цъкал. Той му казва, ти искаш да кажеш нещо? Той казал, да, аз вика цял живот служа над моя сър, еди кой си, който е там в ковчега. Казва, цял живот аз съм виждал как моя господарика се е подготвил. Когато трябва да отиде в Англия, правихме 3 месеца подготовка. Нямало самолети, с кораби са пътували. Аз ти говоря за 1600-700 година. Казва, събирахме му багаж, храна, билки. Трябва да пътува за Америка. 3 месеца подготовка. Събираме му това. Аз никой не съм го видял, вика той да се подготвя за небето. Как ще кажеш, че е там? Как ще кажеш, че е там, като ти не си се подготвил за небето? Сега трябва да тръгнеш за България, почваш подготовка. Това, че колата подготвяме, гумите сменяме, това правиме, го купуваме, хляб купуваме. Ами как? Ти не се подготвил за небето, па в един момент кажеш, аз съм на небето. Ами не си на небето, бе, човек. Подготви се и мога да кажа, че човешкият живот на земята е една подготовка. Подготовка за небето. А пък Святия Дух е пратен да ни помогне в подготовката. Святия Дух е тук, за да може да ни научи и да ни приготви за срещата с Христос. Това е Святия Дух, работа му. Той е този, който ще ни приготви, ще ни начервиса, ще ни направи, за да може да ни представи на Христос. Това е работа на Святия Дух. Ако някой пита, Святия Дух, защото той е този, който ни подготвя за срещата с Христос. Ако го няма Святия Дух, ние не можем да бъдем подготвени да се срещнем с Христос. Затова нас не трябва през целия ни живот Святия Дух да ни води, Святия Дух да ни изчиства, Святия Дух да ни помага да се срещнем с Христос. Защото как ще се среща с младоженица? Не знам. Искам да ви прочета в Откровение 26, казва, блажен и свят са ония, които участват в първото възкресение. Щом тук казва първо, значи има и второ. Разбирате? И сега говоря за първо възкресение. На такива казва втората смърт.
Ще има първа смърт. Първата смърт е когато един човек умре, един път умираш, но възкръсваш. Има човек, който участва в два пътя в смърт. Сега, един път ние сме участвали в смъртта, когато сме взимали водно кръщение, но сме участвали в възкресението, нали така? Има хора, които участват и във втората смърт, въпреки че те дори са се родили, живяли са, но живеят във втората смърт, за която след малко ще говоря по-нататък. Казват, на такива втората смърт не ще има сила. Те ще бъдат свещеници на Бога, на Христа и ще се царуват с Него 1000 години. 1000 години. В един момент тези, които сега умират в Бога и тези, които ще останат, ще бъдат грабнати, с 1000 години ще бъдем с Бога. Там ще има 1000 години, ще има сватба. И тук Божието Слово каза, блажени са тези, които участват в първото възкресение. Значи означава, че всеки, който ще участва в първото възкресение, този човек е праведен. Да, следващата тема е Христовото съдилище. Там се казва, че когато един човек, ние хората всички ще минем на съд. Няма такъв, който няма да мине на съд. И аз ще мина на съд, и вие ще минете на съд, и тези, които не вярват на Господа, ще минат на съд. Но там трябва да може да разберем, че на съда, когато ще умрем и ще застанем пред Господ, вижте тук при първото възкресение, тези хора застават пред Христос, с Христос. И тук работата е, търкам го това нещо, да го обясня малко дума. Защото днес информацията е много по-сложна. По-сложна е, ама колкото Бог даде, ще разберем. Така, вижте сега. Какво става тук, нали, малко, за да може да разбереме. Ще направя така. Ще направя и така. Това ще го нарека Христово съдилище. Това означава, че всички, които възкръснат, сега възкръсваме, първото възкресение, грабнати, тези хора ще се явят ето тук, на Христовото съдилище ще бъдем. Тези хора всички нищо не губят. Те не губят спасението си. Не губиш спасение. Какво ще става на Христовото съдилище, когато ще застанеш пред Христос? Тук означава, че тук всеки ще застане за да получи награда. Или венец. Дано всички да застанем ето тук, пред това съдилище. Тук не става въпрос, че като застанеш през Христос, Христос ще те съди за ада. А тук просто, когато ще застанеш пред Христовото съдилище, просто ще отговаряш за това, което си правил като християнин. И в един момент Господ тогава Христос ще каже на тебе голяма награда, на тебе малка награда, на някой ще има много малки награди, даже загуба, като че ли през огън ще минат, ама пак ще са поопърлени, ама там ще бъдат. Разбирате ли? И сега ако някой казва, ама защо път то бяга толкова много пахори? Защото Господ, да ви кажа, горе в небесата ще дава награди. Наградата. Горе Господ казва, че всички тичат, един получава наградата. Така и Павел казва, вярата опазих, пътят извървях и за мене се пази награда, венец. Така че когато ние застане пред Христовото съдилище, тук няма да се говори, няма да има съд за това ти дали ще отидеш в ада или не. Страшното е. Страшното е. Това е първото възкресение. Страшното е тези, които ще застанат или пред червеният престол, или пред белия престол, ще нареча. Да. Престол. Белият престол. Тук ще има друг съд. Пред белия престол. Тук означава, че вече всички, които са изправени тук, хора,
изправени тук, те директно отиват в ада. Затова са изправени тук. Те са просто за да чуят своята присъда. Това са хората, които ще участват във второто възкресение. Сега, когато говорим за второ възкресение, кой ще участва във второто възкресение? Във второто възкресение ще участват всички, които са в ада, в огненото езеро. Всички, които са в морето, издавени, изгорени. Тези, които сега индийците ги горят. Нали, там, те ги горят. Нали, горят им телата. Всички ще възкръснат. Това се нарича второ възкресение. Второто възкресение е възкресение на неправедните. Те ще възкръснат обаче с своите си тела, не с нетленни. И когато бъдат хвърлени в огненото езеро, ще бъдат хвърлени с тези тела. С тези тела. И сега, ако се щипнеш, болите, а не знам там как ще боли. Там казва, че ще има хора, които ще си ядат месата, ще ги повръщат и отново ще се лепят на тях. Няма да могат да умират. Има хора, които ще си изваждат очите, ще се драскат. Има хора, страшно нещо ще бъде. Но ще бъдат, за да може да изпитват тази болка. Болката на месото, болката на тялото ще се изпитва. И това ще бъде в ада. Това ще бъде в огненото езеро. И това е второто възкресение. Ако някой участва във второто възкресение, то ще бъде второто възкресение, ще бъде възкресение, което ще застане пред Белия престол и оттам директно в огненото езеро. Там ще има огън, който казва никога не угасва. Ще има черви, които цял живот ще ти ядат, ще минават през тебе и отново ще живееш и ще имаш болка, ще има плач, ще има скърцане с зъби. Ще бъде нещо ужасно. И това ще бъдат хората, които ще участват във второто възкресение. И сега, затова преди малко прочетох тук в 6 стих, казва: блажен и свят е ония, който участва в първото възкресение. Сега вече ние трябва да изберем в кое възкресение искаме да участваме. Или в първото, или във второто. Така. Само въпрос. Да. Второто възкресение, това на тия, които не вярват в Да. Христа умрели. Да. Те ще възкръснат и те. Защото някой мисля, че и те ще възкръснат. В един момент цялото човечество, всеки един, който е роден на земята, ще възкръсне. Едните ще възкръснат в първото възкресение, с Господа ще бъдат 1000 години, но ще има и хора, които ще възкръснат във второто възкресение, които ще възкръснат за осъждение. Ще застанат пред Белия престол, което ще говорим вече, следващата тема ще бъде вечен съд. Какво ще става на съда? Нали? Как ще се протича съда? Нали? И какво ще говорят на съда? Нали? Как ще минава съда? Така, аз искам да прочета няколко стиха. Гледай ми часа, защото опитвам се, нали, набързо, точно. Така. Аз искам да прочета в Първосолунци. Така, Първосолунци чета. Ако не сте разбрали нещо, после питайте, не е срабно. Трудна е темата. Казвам, че е трудна, много е трудна. Но е важно. Трябва да я разберем, защото иначе по принцип, иначе проблемът е 4. От 14 стих нататък ще прочета. Чакай се. Първосолунци, 4 глава, 14 стих. Защото ако вярваме, че Исус умря и възкръсна, така и починалите в Исуса, Бог ще приведе заедно с Него. Това, което казах за първото възкресение. Защото това ви казвам чрез Господното Слово, че ние, които останем живи, това преди малко, което го обяснях, сега го чета, живи до Господното пришествие, няма да предварим починалите. Понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред. Нали, това говорихме сега преди малко. Преди тези, които ще бъдат грабнати. После ние, които останем живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците и ще посрещнем Господа във въздуха. И така ще бъдем всякога с Господа. Това е първото възкресение, което е описано в Първосолунци. Потвърждение. Да, потвърждение. Това, което не обяснях, сега го чета, за да може, нали, да покаже. Първо умрелите в Господа,
после останалите живи. Защото нали, някаква така, и тук нали, той казва, блажени са тези. Така. В първо, пак продължавам с първото възкресение, в първо Коринтини, нали, ако записвайте си и тези неща, ако искате, ако нали, някой ви пита къде е, какво е, моля. Първо Солунци в 4 глава от 14 до 18 стих го пише това нещо. Това е първото възкресение, запишете си. Нали, когато говорим за първото възкресение, това са нали, стиховете за първото възкресение. 4.14 до 18. После имаме в първо Коринтини от 15 глава, там където ви казах, че се говори за възкресението, тази глава е за възкресението, 51 до 53. И тук сега апостол Павел казва нещо, което, вижте, той казва тайна. Той казва, ето една тайна ви казвам. Тайна. Това е първо Коринтини 15.51. Първо Коринтини 15.51 казва, ето една тайна ви казвам. Не всички ще починем, но всички ще се изменим. Както ви казва, ще се изменим. В една минута или в миг на око. По-точно, ето така. Мигаш и всичко става пробяна. Ще се видоизменим. При последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни. Чувате ли? Нетленни, нетленни. Тленни означава това. Тленни ще отидат тези при второто възкресение. Те отиват така. С това. Отиват там да се мъчат. Някои сега се наслаждават на греха. Нали, ядат, пият, бустват, правят мускули. Мале, ако знаят кой ги чака после, тези мускули, това тяло, кой го чака. Мале, цяла вечност да те ядат червите, цяла вечер да си на огъня, като паржола. Цяла вечност, ни денем, ни нощем. Цяла вечност да ревеш и да пискаш. Мале. Знаеш как ще си помислят какво правят сега? Но това някой трябва да им го каже, разбирате ли? И казва в една минута миг на око при последната тръба, защото тя ще затръби, мъртвите ще възкръснат с нетлените и ние ще се изменим. И по-нататък, защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. А когато това тленото се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното. Погълната биде смъртта победеносно. Така. Сега давам стихове за второто възкресение. Давам стихове, за да може да... Ще отворя Откровение 20. – 11-15. Това, което казахме тук. Второто. След това видях един голям бял престол. Това видя. Йоан го вижда. След това видях, казва, един голям бял престол и онзи, който седеше на него, чието лице побягна. Слушайте ли? Това е Бог. Казва, че тук, когато Бог ще седне на престола да съди, всичко ще избяга от него. Вижте какво бяга от него. Чието лице побягнаха земята, небето, че не си намериха място за тях. Нищо не може да стои пред Бога. Видях мъртвите. Чувате ли? Мъртвите. Големи, малки, стоящи пред престола. Това означава второто възкресение. Всичко ще застане пред Бога. И така, и едни книги се разгърна се и казва и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си, според написаното в книгите. И вижте, някой мислят, вижте казва, и морето предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта предаде и ада. Вижте, тук говори за три личности. Три личности. Някой път. Морето, смъртта и ада.
адът. Това са три неща. Защо? Защо морето? Защото има много хора днес, които умират в морето и ги хвърлят в морето. Знаете ли колко много умрели? Смъртта. Смъртта. Днес има много хора, които като умрат ги по най-различен начин, просто телата им, някои ги опичат, като в Индия, някои ги кремират, карат ги тук в крематориум, горят ги и не ги намират повече. Но тук и адът, това е място, в което престоява. Трите неща, всичкото това нещо предава. Никой няма да може да се скрие от Белия престол. Всички, които са умрели, няма значение как са умрели, няма значение къде са погребани, няма значение какво са ги направили. Нашия там го кремирахме, нашия го изгориха в Индия. Няма. Всичко ще ги предаде. Да. Имам една баба, тя почина, ама също е кремирата, евангелистка. Няма, за нея добре. Аз ти говоря за тези, примерно, които умират. Сега в Индия, примерно, те са будисти, примерно. Те и горят. Аз съм причина, че е по-ефтин. Да, може. Да, Испания също, да. Тя, ако е вярваща, е повярва, тя ще възкръсне с нетленно тяло. С нетленното си тяло ще възкръсне. Бог ще извика с нетленно тяло. Да. Ако погледнем самите апостоли, има хора, които са изгорени, има хора, които са издрани, има хора, които са опържени. Как ще възкръснат тия? Нали? Тия по същия начин. Има хора обезглавени, има хора драни. Нали? Не са умрели от естествена смърт. Особено апостолите никой. Само един Йоан. Всички са умрели от... Така че... И казва, и морето предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта и ада предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бидоха съдени всеки според делата си. И смъртът и ада бяха хвърлени в огненото езеро. Казах ви, където е още по-лошо. Това е присъдата за огненото езеро и това е втората смърт. Ще напиша, сега ще направя една нещо, ще го стъркам, но искам това да го разберете. Кажи. Не съм свързан там. Добре. Що е излезно? Да. На предния стих, Но? което е за изпирането на последната хора. Да. Само да разгледаме този стих. Добре. Добре. Излезна ли там? Добре. Връщам го. Опа. Първо Солунци. Да, 4:14. Така. Защото ако вярваме, че Исус умря, възкръсна, така и починати в Исус, Бог ще приведе заедно с Него. Защото това ви казва, че чрез Господното Слово, че ние, които останем живи до Господното пришествие, няма да преварим починати. Понеже сам Господ ще слезе от небето, нали това искаш? С повелителен вик при глас на архангел при Божия тръба, мъртвите Христа ще възкръснат по-напред. Понеже сам Господ ще слезе от небето, после я дай още надолу. Така, после ние, които останем живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците да посрещнем Господа в въздуха и така ще бъдем всякога с Господа. Така, на горния стих, там се казва, че нали с Божията тръба. Да. Значи, това е преизпирането на последната Божия тръба. Да. Добре, ако разгледаме правилно това са 7 тръби. И тези 7 тръби са 7-те язви, които се изливат и хората, които са на земята, де факто ще бъдат намъти на това. Тези стихове, които тук ги четем, това означава, че те ще останат на тия язви, избраните от Бога и вярващи от Бога, ще преминат през това мъчение.
Сега, значи при грабването няма да има седмата тръба. Тук не пише при седмата. Значи ще има тръба. Значи сега, тук ще има тръба, която е като един вид, която всяко служение, тук нали, малкия надува тази тръба. Тази тръба няма да бъде тръбата, която е 7-те тръби или 7-те язви. Те ще бъдат после. Значи тази тръба ще бъде една тръба, която ще затръби по цялата земя при грабването. Тя е различна тръба. Разбираш ли? Както има празникът на тръбите, празникът на... Тук тази тръба ще бъде различна тръба. Няма да бъде тази. Не от 7-те. Защото ако трябваше да каже при седмата тръба, нали, ще да обясни точно. А тук ще има тръба, която се тръби, ще се чуе по целия свят. Цялата земя ще чуе. Както сега нали, момчето прави тът и аз така слушайте тази тръба, за да познавате звука. Защо? Защото точно такъв звук ще затръби, когато Господ ще не събира. Точно такъв е бил звука, когато Бог ги е събирал винаги за война. Нали, с такъв урок са свирили. Така че при такава тръба, това означава, че тогава Господ идва. Разбираш ли? Не е първа, втора, трета, четвърта, пета, седма тръба. Там ще има 7-те язви, те ще бъдат вече голямата скръб. И те ще познават тази тръба. Те ще я чакат, обаче вече тя е различна. Аз точно пропустих Да. Добре. Сега, второто възкресение. Така. Продължавам с второто възкресение. В Йоан, в 5 глава, 29 стих. Йоан 5:29 се казва така, пише така. И ще излязат ония, които са вършили добро, ще възкръснат за живот, а ония, които са вършили зло, ще възкръснат за осъждение. Ето говори за тези възкресения. Самият Христос казва, че едните ще възкръснат за живот, от тази страна, която казахме, а другите ще бъдат възкресени за осъждение, за вечно осъждение. И единственият начин, сега, нали, тук вече мисля, че приключвам, единственият начин, нали, ако има въпроси, ще задавате въпроси, единственият начин човек да избегне втората смърт, второто възкресение, да бъде в... Нали, аз казах, че ще напиша още нещо, ще направя една друга диаграма след малко и приключвам. За да избегне второто възкресение, то означава, че той трябва днес да живее по благодат, да бъде спасен. Спасените ще бъдат възкресени първи. Тези, които не са спасени, ще бъдат възкресени втори, ама те ще бъдат за осъждение. Ясно ли? Има ли въпроси, защото ще направя една нова диаграма? За осъждение, но съзнателно отхвърляне на Бога. Да, съзнателно отхвърляне на Бога, да. Тези, които са го отхвърляли, да. Аз имам, Да. ще кажат, има някои, които не са чули Да. Бога. Да. Как ще бъдат за осъждение? Да. И те са за Да. Аз веднага ти давам стих от Библията в Римляни, 1 глава. И аз съм се питал много пъти това нещо, защото защо се питах това нещо? Защото сега има хора, които още не са чули за Христос. Разбирате? Има. Примерно в Африка, или пък примерно в тия тундри, мундри там. Има хора, да, тия такива племена. Но той не е чул за Христос. Само да отворя една скоро. Има едно племе, което въобще не допуска никой да влиза там и убива хората още като видят хеликоптери, стрелят по тях с лъкове. Те не са чували никога за Бога. Значи шанс няма да има за тях. Няма. А какво значи това? Ще пожаля когото ще пожаля? Това е Божие. Това означава, че Бог си има в своята воля да пожали. Но тук къде? Намерих. Нали? Виж, каза, понеже от създанието на света, това, което е невидимо от него, сиреч вечната му сила, божественост, се вижда ясно и разбираемо чрез творенията. Така че, защото за човечите остават без извинение. Защото както познаха Бога, не го прославиха. Сега какво означава това? Всеки един човек в един момент, дори не вярващ човек, трябва в един момент да се запита, как стана това небе, бе? Кой го направи? Нали, как
как стана тая вода, как стана този камък? Той трябва да се запита и да се замисли за това нещо. Да. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях е известно, защото Бог им го изяви чрез творението. Ето, и казва, за тях няма извинение. Някакъв път аз съм се питал, какво ще стане с тези хора? Бог си го казва. Няма извинение. Разбирате ли? Единственото нещо днес човек, за да може да участва в първото възкресение, което е важно да бъде възкресението на праведните, е днес той да живее в благодата. Сега правя една друга таблица набързо. Сега, вярващия човек, пише вярващ, или вярващ. Колко пъти се ражда? Два пъти. Ражда. Мама. Ражда от духа. Или равно на два пъти. Колко пъти умира? Един път. Вие ли отговоря? Умира. Един път. Къде умира? Къде умира? Тялото или водно? Кръщение. Два пъти се раждаш, един път умираш. Тогава участваш и в първото възкресение. И тук втората смърт, знаете ли къде е втората смърт? Огненото езеро. Втора смърт на тебе няма. Втора смърт. Няма. Сега правя така. Ще пише със зелено. Невярващият. Невярващ. Колко пъти се ражда? Един път. Един път. От мама. Колко пътя умира? Два пъти. Умира два пъти. Защо? Първия път умира в гроба, втория път умира в огненото езеро. Разбирате ли? Умира два пътя. Умира гроба, втори път умира огненото езеро. Езеро. Или това се нарича втората смърт. Сега, ако умреш един път е добре. Страшното е, ако умреш два пъти. Днеска имаме честта да умираме един път. Отиваме там, умираме един път и се възкресяваме за нов живот. И втората смърт няма да наш живот. Разбирате? Но тези, които умират един път, втората смърт има власт над тях. Така че днес това трябва да може да го запомним. Ние се раждаме два пътя, умираме един път и живеем възкресенския живот и втората смърт няма власт над нас. Тези, които се раждат пък само един път, от мама родени, умират два пътя. Един път умират в гроба, другия път умират в огненото езеро. Вечно. Това е разликата. Голяма разликата. Много голяма. Така че, когато говорим учението за възкресението, това е много важно. Исус Христос се казва, че е първия плод на възкресението, после ние сме всички повярвали, ние сме втория плод. Така че трябва да може да знаем какво става с човека, когато умре. Защото сега, много, когато говорим, даже хората не знаят сега кой къде отива, какво става, кой ще възкръсне, кой няма да възкръсне, кой ще стане.
Божието Слово ни го дава тези всичките неща. Така че, повярвалите в Бога ще възкръснат да царуват с Бога. С нетленни тела. Второто възкресение, което ще бъде пред Белия престол, ще бъде с тези тела. Ще има мъки, печени, пържоли ще има. Огън ще има. Има ли въпроси по темата? Другия път ще говорим вечен съд. Ще говорим за двата престола. Кой, къде, какво, как, защо и кой ще отиде. Кой къде ще отиде. Дали ще съм пред Христовото съдилище, там казах, че там ще бъде проблема само за награди. Въпрос. Да. Може ли в Белия престол някой да бъде спасен? Там се казва, че те няма да бъдат спасени. Това ще бъдат второто възкресение, защото ако тези хора трябваше да бъдат спасени, щяха да бъдат възкресени при първото възкресение. Разбира се, че може да помисли. Да, разбира се, че може, защото Господ ще им даде пак шанс. Ето аз просто него съм го прескочил. И там казва, че ще им даде шанс, обаче те отново ще се съберат против него и отново ще се бият против него. Разбираш ли? Ето аз ако искаш, мога да ти го прочита. А на твой въпрос да отговоря. Чакай, сега ще го прочита. То се намира в така, Откровение. Така, Откровение 20 глава. Да, те отново ще съберат. Бог им дава шанс те да се покаят, ама те не се покаяват, разбираш ли? Мисля в Откровение какво става, ето те имат, Бог им дава шанс. На някой така Бог, да им дава шанс, ама те не искат. 20, примерно от 4 стих, какво става сега тук. Каза, видях престоли на тия, които бяха насядали, на тях бе дадено да съдят. Видях душите на уния, които бяха обезглавени поради свидетелството си за Исуса, поради Божието Слово и на уния, които не се поклониха на звяра, нито на образа му. Тук ще има едни хора, които ще трябва да платят с цената си. Ще има, но тук има хора, които ще застанат. Не ще застанат пред олтара на Бога. Чето казва, че на челото с ръката те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Други мъртви не оживяха. Ще казва, други мъртви не оживяха, докле не се свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Така. Блажен и свят е оня, който участва в първото възкресение на такива, казва, втората смърт не ще има сила. А те ще бъдат свещеници на Бога и на Христа и ще царуват с него 1000 години. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите. Ето, отново. Тези, които са долу. Тези, които стоят долу. В 4 краища на земята от Гога и Магога и да ги събере за война, чието число е като морския пясък. И те се разпростряха по цялата широчина на земята, обиколиха стана на светиите и обичаният град, но огън падна от Бога из небето да ги изпояде. И дяволът, който ги мамеше, биде хвърлен в огненото жупилно езеро. И той ще бъде там. Дето и звярат, лъжепророкът ще бъдат мъчени денем и нощем до вечни векове. Дали, това е друга тема, която сега стане. След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, чието лице побягна земята, това е, което четох. Но преди това виж, че той им дава шанс. Виж, тук нещо, което се случва, че ще има хора, които ще дойдат от голямата скръб, но те ще платят много голяма цена. И казва, други не видях, казва. Не видях повече. Нали, някой, който да бъде. И това е казва първото възкресение. Тези няма да участват във втората смърт. Аз се казвам, че там поради голямата скръб има и от тях спасени. Да. Обаче ще бъдат малко число. Да, много малко число ще бъдат. Тези, които ще видят, ще чуят тръбата, ще повярват, те ще бъдат много малко обаче. Така че по-блажено е да бъдем в първото възкресение. Да не плащаме. Нали? Сега има платено за нас. Христос е платил за нас. Добре. Има ли нещо, което има въпроси? Сложно ли се видя днеска? Сложно, нали малко? Разбираш ли? Сложно е, защото материята е тук е сложна малко. Но схвана се. И сега той за него малко. Да, естествено, да. Сега как ще трябва да хваща, би трябвало да от началото. Ние говорим сега, се едно, че си в 6-тия урок, по мен, разбираш ли? Нали? Трудно е, аз ти казвам, че е трудно, но пак е важно да схванеш това, което е новото е важно. Имате ли въпроси относно сега това, което говорих? Да.
Добре. Мъртвите ще станат след. Да. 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 Първо, мъртвите ще бъдат видоизменени в първото възкресение. Мъртвите праведни. След това ще бъдат грабнати тези, които станем живи. Може да не сме ние, може са внуците ни, децата ни. Те ще бъдат грабнати. Разбираш ли? Но първо ние, мъртвите, които ние не сме мъртви още, може ние да сме грабнати. Но има мъртви хора, старите ни пастори, старите вярващи, които първо те ще бъдат възкресени, ще бъдат видоизменени с нетленни тела, след което в миг на око сме ние след тях. Затова, да, праведните. Ще ги вземе за 1000 години. Разбираш ли? Реда на Да, грабване, точно реда така, на това. точно така. Сега ти не мога да минеш. Да. И ти детето раста, и отпадат. Да. Тя не мога да умре, нашите деца могат да дойдат на тях. Да. Аз понеже като мислих за тези, които неправедни. Неправедните няма да бъдат възкресени. Те не остават, те се остават. Затова има второ възкресение после, разбираш ли? Защото сега, виж, това е много, пак казвам, малко е сложно, защото сега ще има възкресение, ма кои? Има първо възкресение, има второ възкресение, има първа смърт, има втора смърт. Ние втора смърт няма да вкусим. Ние сме я вкусили. Къде? На реката. Ние повече със смърт няма да имаме, разбираш ли? Ти един път си умрял и вече само за тебе има възкресенски живот. А тези, които живеят, са родени един път, те 2 пъти ще умрат. Ще умрат и в втората смърт, което е много страшно. Огненото езеро. Там ще бъде хвърлен лъжепророкът, звярат и лъжеучителят. И Сатана. Сатана той е триединен, разбираш ли? Виж как действа триединен. Как има? Има лъжепророк, който лъжи хората, звяра, старовременната змия, която е, и самия той. И той е като триединен. И казва, и всичко ще бъде хвърлено там, и всички неправедни ще бъдат там, в огъня. Разбираш ли? Сега едно леко допълнение. Да. Тоест ти да го допълниш леко. Значи, аз умирам. Да. Духът ми, душата ми стоят горе в Европа. Да. Нали? Да. Идва това време, което трябва да бъдат възкръснати. Да. Сега, моят дух Да. или моята душа, Да. тя слиза долу и се взима в неговото тяло. Да, обаче ще бъде нетленно тяло. Да, ще бъде. Да, ще бъдеш облечен в нетленно тяло. Първо казва, ще възкръснат в нетленни тела. Защото сега, ако погледнем сега, примерно, хората, които са умрели примерно преди 300 години, те вече даже кокалите са ми сгнили, нали така? Той няма места, няма нищо, нали? Там, когато говори за Езекил, каза, пророкуе на сухите кости, нали? Те се обличат в меса. Да, нали? Но тук Господ, не показва, че това е грабване, не показва, че това е възкресение, нали? Но може, да. Но за нас означава, че Бог ще ни даде нетленни тела, защото Господ не иска да ни даде тези тела, защото тези тела отново ще умрат. Разбираш, дори виж, на ония път, когато не знам, когато проповядвахме, не знам какво говорихме, вече не помня, говорих за Лазар. Ами Лазар, аз предполагам, че Лазар, според мен, казвам просто моите разсъждения. Ами Лазар, ако Бог го е възкресил и ходил с Лазар, аз предполагам, че Лазар, когато трябваше да избира 12-ти апостол, трябваше да бъде Лазар. Ти представя си, Бог тебе лично те е възкресил, лично си седил с Бога, да си ял, да си такова, да си ходил и в момент ти да не си пак там. Повече за Лазар нищо не се говори. И Деяния на апостолите не говорят за Лазар, нито Павел говори за Лазар, да каже и Лазар, който Бог го възкреси и направи това. Няма го пак. Няма го пак, бе, човек. Пак го няма. Пак Бог го възкреси този Лазар. И когато трябваше да се избира един от, примерно, казва да изберем един, от който е видял явлението на Христос. Той не е видял явлението на Христос. Избраха Матия. Аз предлагам, казвам като човек, казвам ви като човек, че аз съм съгласен да бъде Лазар. Що? Ами Лазар е възкресен, ходил с Исус, влезнал в Иерусалим с Исус. Колкото хора са дошли да видят Исус, толкова повече дойдоха да видят възкръсния Лазар. Защото чуха, че Исус дойде в Иерусалим, а той възкреси там Лазар. И дойдоха да го видят този Лазар. Мале, същия. Живе. Той беше чудото. Не само Христос, той беше чудото. Ами къде е Лазар? Ето затова и Бог не иска да направи същото нещо. Да те възкреси с това тяло като на Лазар, да те възкреси и пак да умреш. Затова Господ иска да ти даде ново тяло.
Аз казвам, Лазар, пако, Ще бъде дух, който същите работи ще правим. Същите, вижте го един Лазар. Аз казвам, че Лазар трябваше да го пише в Деяния на апостолите, трябваше да го пише в Откровение, всякъде. Никъде не го пише повече. ние, нали, следваме примера на Исус. Исус Да. се е бил в тялото си. Да, Му каза никой да не го пипа. да, още не съм осветен. Да. Да, но Исус минаваше през вратата, нали знаеш? Точно. Ама каза и на... И имам дух и меса. Да, аз имам, нали, меса имам, казва всичко. Нали, тук, нали, това са нещата, които Бог говори лично за човека вече, че човека, аз мога да ти кажа, че има хора, които са отишли при Бога с телата си, примерно Енох е с тялото си. Или е с тялото си, защото Илия пък ще се върне. Защото казва, че двамата, запомни, тези двама, те не са си свършили работа. Енох и Илия ще се върнат на земята. Няма значение да се приема. Да, те ще бъдат свидетелите на земята, за които говори двамата свидетели. Това са хората, които ще се върнат на земята. Но Бог пак казва, че той каза, кръв и плът няма да наследят небесното царство. Край. Кръв и плът. Затова Господ прави нещо ново за нас. Кръв и плът повече няма да отидат там. Разбирате ли? Ще бъдем състезни. А кръвта и плътта ще отидат в огненото езеро. Там ще бъде жупел, мъчени. Добре, има ли други въпроси, нещо? Знам. Цяла вечер може да питам. Ти имаш нещо да питаш? Горе-долу така ясно ли? Добре. По-добре с Бога, иначе без Бога червената стане. Сега разбра много неща тази вечер, така че са страшни малко нещата, ама не се страхувай. И трябва да им кажеш на другите, да идват при Бога, защото това е истината, разбираш ли? И по някакъв път точно това говорих с пастора, някой мислям, защо идваме при Господа? Ние не идваме за пари или за нещо. Идваме за това, че в един момент ние ще бъдем спасени. Да, свършваме. Други въпроси има ли? Ако няма, да се молим. Няма. Добре. Господи, днес говорим за това, което ти искаш да направиш, да дадеш, Господи, мъдрост, откровение, разбиране. Ти ни говориш, Господи, за възкресение. В Стария Завет има толкова много примери, в Новия Завет има толкова много примери. Сега има също толкова много примери на възкресение. Но, Господи, ти ни говориш за възкресение на целия свят. Първото възкресение на праведните и второто възкресение на неправедните, които ще застанат пред Тебе за осъждение. И там се казва, че всеки ще отговаря за това, което е правил в тялото си. Аз знам и разбирам, че тези тела и животът на земята е просто един изпит за това, какво правим на земята. Сега те моля, Господи, да ни благословиш, да ни дадеш разбиране, да ни дадеш, Господи, откровение и сила за изпълнение. В името на Господ Исус. Амин.